Каза се, че му мързи да снимам снимки, защото значи това удължение съм маха. Това е ясно отпол. Къде циркуляра. Има още един водач. Удължение също съм, значи това също удължение. Маха се с много лесно. Дали се вижда. Оттатък още едно и тук има по една тибла. Две тибли де факто. Същата е историята и с това удължение. Тега, водачите са ясни. Агломера или ясен и той. Направил с метален шиш. Отпред, за да не хламбичка много. Сега линеала може би ще по-интересен. Първо ще го покажа отдолу. Значи, в ония край е ясно. Фаната не подвижда една перплатена дъска с алуминиев кант. От тази страна обаче е друго. Значи алуминиев кант само в две от частите. Тук под този, това е дъска с гърбица, още един алуминиев кант. И на практика това нещо осигурява затягането. Сега ще го покажем. Тега, значи, там се е закрепило добре и от тази страна добре. Като го стегна и повече не мърда, колкото и да искам, да го натискам, сета. Значи просто от тази страна му направя за оберфрезата на граници там за прахопокачката, но не знам кога ще, защото много рядко ползвам. Тук съм си направил линейка, която да виждам на колко сантиметра е детайла. И това е общото. Диска циркуляра, ми е речен циркуляр. Хванал съм го директно за паркета отгоре, защото исках да е възможно най-много да ми излиза диска отгоре и заради това е на максимално. Затова е хванат за паркета, а не някъде по-надолу. Тега, фрезите се получава. Ето фрезите, това е дупката. Ясно ползва са без това удължение нататък, но пак казах рядко я ползвам, защото имам голяма фреза отскоро. Тега, циркулярчето хваща се за 4 и тези. Айде. Шуп, падна, явно тук не съм го бил затегнал. И това е общо взето. Че тези неща добавих, за да не планките, които не планките, ми тия дървените работи, за да не са в геобразна форма и да навия много. Само сложих късото на гето, го хванах директно за циркуляра. И това е този железен, излезе някакъв руски циркуляр, руски ли не знам, но доволен съм от него си. Най-важното не споменах, компресор. Значи, и тук и над другата маса съм си оставил един да виси, там сглобявам нещата и там покрай банци имам такива, на доста точки си направих. Компресор много си го ползвам.